Pustiti un po' zio. E dopo ci muoviamo. Dragon Drum Jam! Andiamo da finire. Se no questo è che... Da prova varna cu fără gură din chitul. Da, bă, varna pred finișe și stăcom să scorul sănătă. Cu ce? E, zdrav. Are răci nu avem. Cuie. Cuie, da. Dar nu e meci cu tot. Să știu ce ca. Не, нету. Мишу. Ты пак. Ты май мечку. Мечку не мой другой тайбал. А, не мечку. Иначе я среди нас скоро с ног тебя. Даже через караду утрекли. Варихаса. И там горе не вигили, виждаешь, гонятся. Нет, ты белая. И дача-то? Гляся. Пробала. А тут и не дача это. Подолен классе. Утрель България са пуштах. От на уни сад са видял годетни. Смечко влизва ли вече? Е, къде е мечко влизва? Трябва ми трябва да кръсти. Е, не е мечко влизва. Мечку я сейчас с мини вторая, хоть за меня. Ты помнишь? Не. Я коллегу едва. Ари тоже заснимай. Но газ мы дали это. Дайте много газ, мудари, а сега мешко ще го изприваря.